Добър ден, уважаеми дами и господа! Вие сте с предаването Европейска Варна по телевизия Черноморе. Аз съм Татьяна Кисьова. Днес темите приоритетно са две, посветени на началото на туристическия сезон и различни културни събития в нашия град. Преди това обаче, навръх 1 юни, денят на детето, беше открита детска площадка с фитнес на улица Подвиз до блок 28. Продължаваме да работим за създаване на по-добри условия за нашите деца, както в детските градини и училищата, така и в междублоковите пространства. Реализирахме проект с 230 нови детски площадки в обхвата на целия град, а тази година работим по 10 нови, 5 от които вече са готови. Останалите 4 са в квартал Владислав Варненчик, Кайсиева градина, Трошево и Траката. Нека пазим тези придобивки, заяви кметът Иван Портних по време на откриването на площадката на улица Подвиз до блок 28. Портних допълни, че често пъти площадките са обект на вандализъм, като за случаите се подават сигнали в полицията. Създаден е екип, който поддържа новата инфраструктура. На събитието присъстваха още Тодор Балабанов, председателят на Общински съвет, Христо Иванов, заместник кмет, и Петя Проданова, районен кмет. Детската площадка е разположена на площ около 300 квадратни метра с съоръжения, предназначени за деца от 0 до 3 годишна възраст и от 3 до 12 години. Обособена е и зона за спорт с фитнес уреди на открито. Извършена е цялостна подмяна на съществуващите настилки и бордюри, възстановени са алеите. Всички съоръжения за игра отговарят на изискванията на наредба номер 1 за безопасност на площадките на Държавната агенция за закрила на детето. Не случайно започвам с тази тема, тъй като в годините назад проследихме изграждането на всичките спортни площадки в дворовете на училищата в различни райони на града. До няколко седмици предстои да бъде пусната процедура за избор на изпълнител за новата сграда на регионалната библиотека Пенчо Славейков. Друг акцент, новината съобщи кметът Иван Портних на откриването на международната конференция «Визия за европейското културно наследство 2025», която се провежда под патронажа на еврокомисаря по въпросите на цифровата икономика и цифровото общество. Събитието, чието домакин е Варненската библиотека, уважиха заместник министърът на културата Румен Димитров, областният управител Стоян Пасев, евродепутатът Емил Радев, председателят на местния парламент Тодор Балабанов, народни представители и други. Гордеем се с факта, че нашата библиотека бе първият участник от България в Европеана и до момента генерира огромен брой записи, които съхраняват историята и културата на Варна и България, изтъкна кметът Иван Портних. Той припомни, че Варна е първият град България, който от 30 години ще строи нова библиотека. Вярвам, че с общи усилия Варна ще има свое ново модерно културно пространство, а дигитализацията на книжното общество ще продължи да бъде част от стратегията на община Варна за съхранение на културното богатство на Варна, допълни още той. С почетен знак с лента беше награден генералният консул на Руската федерация във Варна Сергей Лукянчук. Отличието му беше връчено от кмета Иван Портних по повод завършването на дипломатическата му мисия у нас, както и за приноса му в развитието на българо-руските отношения. Вижте! Генералният консул на Руската федерация във Варна Сергей Лукянчук беше награден от кмета Иван Портних с почетен знак с лента. Поводът е завършването на дипломатическата му мисия. Отличието беше и за приноса му в развитието на българо-руските отношения. Кметът Портних благодари за реализираните съвместни инициативи. Вярвам, че вашата дейност през тези години тук във Варна всъщност е надградила съществуващите добри взаимоотношения, една прекрасна основа за развитието им и за бъдеще. Искрено вярвам, че вие ще останете истински приятел на Варна и че Варна винаги ще е специален град за вас. Варна ще остане завинаги в сърцето ми, каза в отговор Сергей Лукянчук. Според него града се променя постоянно към по-добро и благодарение на топлите и сърдечни взаимоотношения, той се е чувствал като у дома си във Варна. Работих с пълната си отговорност по време на моя мандат за развиване на двустранните връзки в областта на културата, науката, икономиката и спорта. Целя много високо наградата, с която бях удостоен. Тя е много важна и заради факта, че в навечерието на посещението на българския премиер Бойко Борисов в Русия,
Всичко това е знак, че сътрудничеството между двете страни ще продължи да се развива. Сергей Лукенчук поздрави кмета и за инициативата да направи Варна туристическа дестинация на 4 сезона. Във Варна и областта живеят около 16 000 регистрирани руснаци, коментира още Сергей Лукенчук. Неговият заместник се очаква в края на юни. Стратегия за визията на културното наследство в Европейския съюз в следващите 5 години разработват експерти във Варна. Домакин на проявата е галерия Графит, организатор регионалната библиотека Пенчо Славейков. Форумът събира представители на културни институции от 24 европейски страни и е под патронажа на еврокомисаря по цифровата икономика Мария Габриел. Визия за европейско културно наследство 2025 е насловът на международна конференция, която се провежда във Варна, в рамките на българското председателство на Съвета на Европейския съюз. Проявата е под патронажа на еврокомисаря по цифровата икономика Мария Габриел. Организатори са регионалната библиотека Пенчо Славейков във Варна и фондация Европеана. Основната цел е да започне изработването на стратегия за визията на културното наследство на Европейския съюз в следващите 5 години. Участниците са от 24 страни на Европа, предимно представители на културни институции. Акцентите в визията за следващия 5-годишен период ще бъдат най-вече в областта на това, доколко е възможно произведенията от културното наследство да бъдат използвани повторно, някои аспекти от авторското право, също така как върви процеса с дигитализацията на културното наследство. В тази насока са нашите разговори днес. Регионалната библиотека Пенчо Славейков е първият участник от България в най-голямата дигитална библиотека на Европа, а от 2010 година агрегира данни за Европеана и от партньорски организации от страната. Това е организация, която служи за посредник между културната организация, която предоставя нейната информация и Европеана. Смея да твърдя, че в момента половината от записите, които са представени в тази най-голяма европейска дигитална библиотека, идват от Варна. Европеана разработва електронна платформа, в която се предлага информация от хиляди културни организации от цяла Европа. Основната й цел е да насочи фокуса към образованието. Ние колекционираме писма, пощенски марки, фотографии и материали от Първата световна война. Милиони обекти на културно-историческото наследство са събрани от България до Холандия. Всички тези писма са писани ръкописно на съответните езици и трябваше да ги транскрибираме. Затова създадохме формат на игра в училищата. Децата се разпределят в отбори и се надпреварват кой ще транскрибира повече писма. Целта е това културно наследство да стигне до максимално много хора. Стратегията за визията на културното наследство, която разработват експерти във Варна, ще бъде продължена и по време на австрийското председателство на Съвета на Европейския съюз. Очаква се до края на годината тя да бъде готова. След 2020 година 90% от работните места ще изискват цифрови умения. Това заяви във Варна еврокомисарят по цифрова икономика и цифрово общество Мария Габриел, която участва в граждански диалог, посветен на цифровизацията като възможност за растеж на регионите. Тя допълни, че темата за киберсигурността ще продължава да стои на дневен ред, защото хората трябва да са наясно какво се случва с личните им данни. Вижте подробности. Цифровизацията е част от ежедневието. Ние все още над 160 милиона европейци нямат цифрови умения. Това каза във Варна еврокомисарят по цифрова икономика и цифрово общество Мария Габриел. Тя участва в гражданския диалог, посветен на цифровизацията като възможност за растеж на регионите. Еврокомисарят коментира и темата за развитието на дигиталните и иновационни хъбове. Варна е един от 30-те града в Европа, които ще получи подкрепа от Европейската комисия за развитие на сектора. В момента Европа отделя 500 милиона евро за стратегията за дигитализацията, а 100 милиона се отпускат всяка година за дигитални и иновационни хъбове. Моята амбиция по време на следващия бюджетен период е този бюджет да бъде утроен, така че наистина да дадем възможност те да се максимално да се развият. И имам всичките свои основания да погледна с надежда, защото знаете, че моето предложение за създаване на нова програма «Дигитална Европа» беше заложено в предложението на комисията. Аз съм много горд, че във Варна ще има дигитален хъб. Току-що говорихме и с кмета, и с комисар Габриел. И много се надявам наистина Варна да бъде водеща
и в страната, защо не да стане един от водещите центрове в Европейския съюз с дигиталните умения. Тук имаме много висши учебни заведения, имаме страшно много млади хора, които се занимават в този бранш. Така че имаме всички предпоставки да развием дигиталните умения. Програмата Цифрова Европа обхваща 5 ключови направления: цифрови умения, киберсигурност, суперкомпютри, цифровизация на публичната администрация и изкуствен интелект. Програмата ще е пряко управлявана от Брюксел с бюджет от 9 милиарда евро. Днес имаме недостиг на 350 хиляди IT специалиста. Те ще станат 500 хиляди през 2020. Имаме необходимост да инвестираме в киберсигурност, имаме необходимост да инвестираме в суперкомпютри. Знаете, че това е един от моите приоритети. Искам Европа да се върне сред първите три в света. Мария Габриел каза още, че над 17 000 общини от целия Европейски съюз са се регистрирали за финансиране на проекти за безплатен публичен безжичен интернет. България е на едно от първите места, като у нас са се регистрирали над 200 общини. На 15 май беше първата покана с първите 1000 ваучера. Смея да ви кажа, че само за няколко секунди получихме 5000 регистрации. Следващата стъпка е да бъдат уведомени първите 1000 общини, които ще се възползват от безплатния интернет. Хиляди китайски туристи са посетили България през миналата година и ние ще търсим всички възможности да работим с Китай по най-добрия начин. Това заяви във Варна заместник министърът на туризма Любен Кънчев, който участва в семинар на тема «Година на туризма между Европейския съюз и Китай за 2018». Форумът се провежда за първи път в България и се организира от Европейския икономически и социален комитет, Министерството на туризма, Икономическия и социален съвет на България. Варна е домакин на първия форум между Китай и Европейският съюз, който се провежда извън Брюксел в Европа. Инициативата е организирана съвместно от Европейският икономически и социален комитет, Министерството на туризма и Икономическият и социален съвет на България. Заместник министърът на туризма Любен Кънчев заяви, че през миналата година 25 000 китайски туристи са посетили страната ни. Ние ще търсим всички възможни най-добри пътища за това да работим заедно, защото, което е много важно, интерес от страна на Китай е много голям към този регион, а ние сме отворени към това, ние сме хора, които търсим постоянно диверсифициране на нашия туризъм, нещо, което е изключително важно, защото китайският турист е специален турист, той не търси просто да отиде да се пече на плажа и да почернее. Те търсят туризъм, който да дава различни възможности. Кметът на Варна Иван Портних каза, че форумът е един голям шанс за България и в частност за Варна, за да се развие неизползвания до момента потенциал. Радвам се, че Варна е домакин на тази среща. За първи път всъщност подобен формат се провежда извън Брюксел в Европа. Вярвам, че нашите гости от Китай ще имат възможността да видят прекрасното ни Черноморие и че Варна ще бъде един от акцентите на срещата. Горди сме да покажем нашето културно-историческо наследство, естествено летният туризъм, но и Варна като дестинация за 4 сезона. Портних допълни, че пример за традиционното добро сътрудничество с Китай са побратимените отношения с град Нимбо, които ще могат да бъдат доразвити и в сферата на туризма, както и по отношение на образованието и пристанищната инфраструктура. Продължение по темата първокласници и тяхното записване. Знаете, сега е кампанията по приемът. Записването на първокласници в нашия град продължава до края на май, а оттам през юни ще се обяви и приемът. Заявленията в първи клас в електронната система се регистрираха или коригираха до края на май, а обявяването на резултатите ще бъде на 5 юни, точно в 17 часа. От дирекция Образование и младежки дейности дават отговори на най-често задаваните въпроси от родители при подаване на заявление за прием в първи клас. Ако детето има постоянен и настоящ адрес, различен от тези на родителите,
то трябва да му бъде издадено съответното удостоверение. Родителите често питат и има ли риск, ако посочат само едно училище в заявлението. От дирекцията отговарят, че вариантите са различни, но рискът съществува. Сред най-често задаваните въпроси е и този дали родителите могат да променят заявлението, ако вече е подадено. От дирекция образование и младежки дейности съобщиха, че заявленията в електронната система могат да се регистрират или коригират до 20 часа и 59 минути на 31 май. Обявяването на резултатите от класирането ще бъде на 5 юни от 17 часа, а записването на класираните деца в училището, в което са приети, ще е в периода 6-9 юни. Щастливо родителство, това е насловът на акушерска школа, която започна да работи в акушеро-гинекологичната болница във Варна. Курсовете ще се провеждат два пъти в месеца и ще бъдат за групи от по 12 до 15 души. Лекторите ще бъдат утвърдени специалисти. Акушерска школа «Щастливо родителство» започна работа днес в акушеро-гинекологичната болница във Варна. Тя е с фокус майчино и детско здраве. Курсовете ще се провеждат два пъти в месеца, всяка втора и четвърта сряда. Акушерската школа е възможност за бъдещи и настоящи родители да получат ценна теоретична и практическа информация за бременността, раждането и отглеждането на бебето. Лектори в курсовете за бъдещи майки и татковци ще бъдат утвърдени специалисти от лечебното заведение, катедрата по акушерство и гинекология и катедрата по здравни грижи. Групите, които се сформират, тъй като акушерската школа ще бъде основно насочена и към формиране на практически навици и умения за отглеждане на децата, залагаме да работим с по-малки групи, за да бъдем възможно най-така пълноценно и качествено обучението. И капацитета възлагаме да бъде между 12 до 15 души в група. Темите, които ще се дискутират, са насоки за раждане, първи грижи на новороденото, физиотерапия и раздвижване след оперативно раждане, документи при постъпване на раждане, ваксини, профилактика, бременност и социално значими заболявания, ултразвуково проследяване на бременността, предимства и недостатъци на нормалното раждане и цезарово сечение, връзка с семейството, сензитивно родителство, връзка майка-дете, привързаност родител-дете и други. Идеята на тази школа е напълно безвъзмездно на бъдещите родители, бъдещите майки, а и вече бременни жени, да знаят абсолютно всички подробности за протичането на бременността, за евентуални осложнения, за предстоящото раждане, всички аспекти на нормалното раждане, както съвременните методологии за обезболяване на раждането, както и някои важни аспекти за цезаровото сечение. На откриването на школата присъства и заместник-председателят на Общинския съвет, доктор Лидия Маринова. Да създадеш живот, да го съхраниш, да го извикаш на този свят здрав и щастлив, да го отгледаш и да го възпиташ е може би най-трудното нещо на света. Когато бяхме млади с моя приятелка си казвахме, абе защо никой не ни е напращал на училище за родители? Много е трудно да бъдеш и много отговорно да бъдеш родител. И това, което вие започвате е една много важна стъпка да научите младите хора как да бъдат грижовни, отговорни родители. Форумът се организира от катедрата по акушерство и гинекология и катедрата по здравни грижи към Медицинският университет във Варна. След мащабна реконструкция, летище Варна е готово за лятото. В края на май официална церемония беше открита разширена пътека за ролиране Алфа. Инвестицията е на стойност 7 милиона и половина лева. Тя ще позволи на аеропорта да приема по-големи въздухоплавателни средства, като самолети Кот F. Вижте. 7 милиона и 500 хиляди лева, 6 месечна работа и 200 души работници. Толкова труд стои зад обновената пътека за ролиране Алфа на Варненския аеропорт. Тя свързва пистата с перона и е една от най-използваните пътеки с дължина близо 800 метра. Сега тя е по-широка, по-безопасна и по-осветена. Ремонтът ѝ е продиктуван от нуждите на по-големите въздухоплавателни средства и след него пътеката ще може да поеме дори самолети Кот F. Много е важно това, което правим, да създава такива условия, които дългосрочно да подкрепят бизнеса и дават възможности и както за малки, така и за големи самолети. Общо 7200 курса на големи товарни камиони са били необходими, за да се извършат строителните дейности.
2700 за извозване на ненужните почви от изкупните работи, 4500 за доставка на материалите за новата конструкция. Първо разрушихме старата пътека за рулиране, преместихме всички кабели и всякакви други комуникации, които имаше под нея и започна едно копане, разрушаване на стария бетон, рециклирахме бетона от старата пътека за рулиране и го сложихме в конструкцията и оттам нормалните пътни работи, едно по едно, пласт по пласт, тестове, следващия пласт и до последния пласт асфалта и боичката. За периода 2017-2026 година концесионерът ще инвестира 256 милиона лева на летищата във Варна и Бургас. Една от най-мащабните инвестиции е именно пътеката за рулиране Алфа. Напълно реконструирахме пътеката, която е дълга почти 1 км и има големина на 9 футболни игрища. Беше трудно, защото по време на полети трябваше да евакуираме машините, съоръженията и хората. Много се радваме, че успяхме да приключим преди началото на сезона, защото ни очаква натоварено лято. Очакваме 12% ръст на пътниците. След като от ръководството на аеропорта и официалните гости прерязаха лентата на обновената пътека, програмата за гостите продължи с екстремни каскади. Навръх празника на детето 1 юни беше официално открита нова детска площадка във варненския квартал Левски. През изминалата година бяха изградени над 230 нови детски площадки, както и спортни терени в дворовете на различни варненски училища. Вижте! Пързалки, катерушки, пясъчни, клюки и беседка са сред новите придобивки на малките жители на квартал Левски. Новото съоръжение за игра на най-малките се намира на улица Подвис. Настилката на детската площадка е ударопоглъщаща, за да предпазва от травми и наранявания. До нея са монтирани и уреди за фитнес на открито. Чудово мащабен проект реализирахме с 230-те площадки до момента. Мисля, че няма друг град, който да е създал такива условия на най-малките си жители. Но естествено е, че продължаваме в редица райони, върви проектиране както на спортни площадки, така и на детски. И тук площадката виждате, че е комбинирана с уреди за спорт на открито. Почти ни е готов проект за големия спортен комплекс в Владиславово. От улица Студентска, другия голям проект, по който работим. Надявам се сета да можем вече ефективно да започнем изграждането. Взети са сериозни мерки за опазването на детските площадки. Създаден е екип, който в обхвата на целия град подменя счупени елементи. Администрацията си сътрудничи с полицията и някои обекти вече са поставени под наблюдение. Кметът коментира, че се води сериозна борба с вандализма и призова варненци да пазят изграденото. На 1 юни Иван Портних честити празника на децата. Пожелая здраве, щастие, щастливо детство, хубаво лято, разбира се, и на всички тези честит празник, които се чувстват или не са загубили детето в себе си. Над 335 000 лева е дарило на социални домове женското сдружение Майка във Варна. Благотворителната организация тази година чества 130 години от основаването си и 25 години от подновяване на дейността си. В деня на детето, 1 юни, членове на благотворителното женско дружество Майка отбелязва четвърт век дарителска дейност. Организацията е създадена преди 130 години във Варна от тогавашния кмет Кръстьомирски и група жени с благотворителна кауза. След няколко годишно прекъсване през 1993 дейността отново е подновена и вече 25 години помага на деца, лишени от родителски грижи. Дарени са повече от 335 000 евро на социални домове и семейства в нужда. Средствата се осигуряват от чуждестранни и български дарители. Благодарение на връзката си с други организации в Швейцария и Германия, Сдружение Майка осигури наскоро 10 стипендии на деца в неравностойно положение. През годините са подпомогнати няколко социални домове с храна, оборудване и обзавеждане, каза заместник-председателят на неправителствената организация Добринка Димиева. За тези 25 години ние се постарахме да влезем почти във всички социални домове във Варна, Варненска област, даже
и страната. Много от нашите домове са закрити и трансформирани в нови алтернативни форми, които ние приемаме и търсим начин да работим и с тях. По повод годишнината на женско сдружение Майка, заместник-кметът на Варна Коста Базито връчи плакет на председателят на организацията Силвия Станева за цялостна благотворителна дейност подкрепа на децата. Инициативата, която имате, дейността, която ви осъществявате, е насочена наистина към майчинството, грижата за детето, грижата за децата. И мисля, че това е пример, който трябва да следват всички наши институции. На срещата присъстваха и представители на немското сдружение, едно от дарителите на неправителствената организация Майка. По тяхна покана двама наши експерти от Общинската социална програма ще заминат за Фулда, Германия, където ще обменят опит и добри практики с немските си колеги, каза още Коста Базитов. В края на днешното предаване вижте и атмосфера от поклонението и военният ритуал в памет и чест на поета-революционер Христо Ботев. Точно в 12 часа в цялата страна прозвучаха сирени в памет на поета и революционер Христо Ботев и на загиналите за свободата на България. По-рано с общоградско поклонение и военен ритуал Варна почете паметта на Христо Ботев и другите герои загинали за свободна България. Пред паметника на големия поет-революционер на алеята на възрожденците в Морската градина беше отслужена за упокойна молитва от протосингела на Варненската и Великопреславска митрополия Димитър Стоев. Милуй ни Боже, според великата си милост, молим се, чуй ни, помилуй. Присъстващите запазиха и минута мълчание на колене в памет на загиналите за свободата на България. Венци и цветя с военен ритуал бяха поднесени от кмета на Варна Иван Портних, председателя на Общинския съвет Тодор Балабанов, от контр-адмирал Митко Петев, командир на военноморските сили, от представители на областната управа, полицията, държавни и неправителствени организации и дипломати. Цветя положиха и децата от детската градина и основното училище в града, които носят името на великия ни революционер. Пред нашата камера децата припомниха делото и стиховете на Христо Ботев. Христо Ботев е революционер. Той е един от най-великите герои на България. Написвам много стихотворения, които вдигат духа на българите по време на турското робство и помага с чети, води чети, нали, които да помогат за освобождението. Език свещен на моите деди, език на мъки, стонове вековни, език на тая, дето ни роди, за радост не, за ядове отровни. Език прекрасен, кой те не рога и кой те пощади от хулигатки, слушал ли се някой досега в мелодията на твоите звуци сладки? Бил юначен, бил в брада, страх не знаел в беда, остра сабя Ботев взел и момци бойци повел. Се юнаци, се смелчаци, с дълги пушки и калпаци, с параход по Дунав минал, в бой за свобода загинал. Днес се навършват 142 години от гибелта на Христо Ботев на връх Околчица във Врачанския Балкан, където е последната битка на Ботевата чета. Загинал на място, пронизан от куршум, само на 28 години. Поезията и литературното му творчество, както и неговите подвизи в името на родината, са завинаги гравирани в народната ни памет и са неизменен повод за национална гордост. Христо Ботев е безсмъртен и светиня за всички нас, българите, защото този, който падне в бой за свобода, той не умира. С това се разделяме до следващият понеделник в 17.30. Довиждане, приятна и спокойна вечер!